Като се върна да го няма, ясно ли е? Ясно. Добре, ай. Аз решавам да се измъкна от училището честно. Хващам Бочев за тая работа. Той много ми се подиграваше, че не мога да бягам. Аз съм 3 години шампион на 100 метра на ТВУ-тата. Кой? Абе, драго Бочев, що няма продадете тая бракма? Що не си купите една лада, поне да знаете, че имате кола? Много се е добър той. Добър, ама нищо не вдига. Значи на 100 метра ще ви бие от воле. Ще ме биеш, когато се видиш ушите. Хващаме ли вас, че на 100 метра ще ви надбягам? Я си гледай работа. Ще я надбягаш. А на вас? На 100 метра. Хайде идем. Какво? Ако ви бия, утре отиваме при директора и уреждаме да ме пусне само за 3 дни. Готово бе? Давам ти 20 метра аванс. Като включа, бягаш. Тук е стръмно много. И за мен да не е равно. Ако искате от място, заедно. Добре. Дай още назад. Още. Добре, бе. Давай. Утре сме при директора, нали? Ей, свенец! Голям бълък се, бе! Аз съм айтапи. Какво? Абе, това софиянците сте били големи абдали. Парашев! Зафейте! Аз ще заповядам тебе. Какво гледаш? Карай го вътре! Чакай, не се мешай. А сега малко патешко ходене. Ей, така. 10 пъти. Нагоре и обратно. Аз казвам 5. 10, моето момче, 10. Да ти станат ясни някои работи. Значи 10. 10. Ти не си човек, бе. Ти си звяр. Тебе и да те убия няма да съжалявам.